Казва Аллах: не са равни добрината и злината. Отблъсква я с най-доброто и тогава онзи, от когото те е деляла вражда, става като близък приятел. Казва Аллах: по милост от Аллах ти се смекчи спрямо тях. А ако беше груб, с жестоко сърце, щяха да се разотидат от теб. Извини ги и моли за опрощението им и се съветвай с тях по делата. А решиш ли нещо, уповавай се на Аллах. Аллах обича уповаващите се нему. Казва Аллах: и помнете благодатта на Аллах към вас, когато бяхте врагове, а Той помири сърцата ви и станахте братя чрез Неговата благодат. Казва Мухаммед алейхиссалям: бъдете милостиви към тези, които са на земята, за да бъде милостив към вас този, който е на небесата. Казва Аллах: вярващите са братя, затова помирявайте своите братя. Казва Мухаммед алейхиссалям: онзи, който обезпокои човек от Ехли Зимме, все едно мен е обезпокоил. А който мен обезпокои, все едно Аллах обезпокоява. Казва Мухаммед алейхиссалям: всички хора са равни като зъбите на гребена. Казва Мухаммед алейхиссалям: в съдния ден аз ще застана срещу онзи, който потиска Ехли Зимме, който ги ощетява, който ги натоварва с непосилен товар или им вземе нещо без тяхно съгласие. Казва Аллах: Аллах повелява справедливост и благодетелност и поддържане на връзките с роднините и възбранява покварата и порицаването и гнетта. Наставлява ви Той, за да се поучите. Казва Аллах: те не са еднакви. Сред хората на писанието има и праведна общност. Четат знаменията на Аллах и в нощните часове свеждат чела до земята в суджуд. Вярват в Аллах и в сетния ден и повеляват одобряваното и възбраняват порицаваното и се надпреварват в добрините. Тези са от праведниците. Каквото и добро да сторят, не ще им се отрече. Аллах знае богобоязливите. Енес ибн Малик, ради Аллаху анху, разказва: един ден стоях до пратеника алейхиссалям и покрай нас мина някакъв човек. Тогава един от нас каза: о, пратенико на Аллах, аз наистина обичам този човек заради Аллах. Добре, но ти каза ли му, че го обичаш? Попита Мухаммед салаллаху алейхи васелям. Не съм му казал. Тогава стани и му кажи, за да се заздрави обичта помежду ви. Той веднага стана, настигна човека и му каза: аз те обичам заради Аллах. Нека и Аллах, заради когото ме обичаш, да обича и теб, отговори мъжът. Казва Аллах: призовавай към пътя на твоя Господ с мъдрост и хубаво поучение и спори с тях по най-хубавия начин. Абдуллах ибн Месуд, ради Аллаху анху, разказва: един човек, идвайки при пратеника саллаллаху алейхи васелям, му казал: о, пратенико на Аллах, кажи ми какво да направя, за да вляза в дженнета. Гледай да правиш добри неща, отвърна пратеника. Как да знам кое е добро и кое е лошо? Попита отново. Обърни внимание на съседите си. Ако те казват, че си направил добро,
значи си направил добро. Ако те казват, че си извършил зло, значи си извършил зло. Казва Аллах: Аллах не ви забранява да се отнасяте с добро и да постъпвате справедливо към онези, които не воюват с вас в религията и не ви прогонват от домовете ви. Аллах обича справедливите. Gönülden özürlü insanlar azmış. Dünyayı savaşlar, yoksulluk sarmış. Kötüler için 4 kitap ne yazmış. Canlara kıyanlar, ırkçılık yapanlar, zulmeden insanlar bizden değildir. Kötüler tanımaz ne kitap ne yasa. Dünyada savaşlar artık son bulsa. Firavun'a ne söylemiş ya Musa? Canlara kıyanlar, ırkçılık yapanlar, zulmeden insanlar bizden değildir. İnsanı sevmeyen, merhamet etmeyen, kul hakkını yiyen bizden değildir. Körelmiş yürekler sevgiyle dolsa. Aç kalan çocuklar artık ağlamasa. Sevgi için ne söylemiş ya İsa? İnsanı sevmeyen, merhamet etmeyen, kul hakkını yiyen bizden değildir. Hürriyet tükenmiş, bitmiş adalet. Günahsız insanlar çeker eziyet. Ümmete ne söylemiş ya Muhammed? Garibe bakmayan, yardıma koşmayan, Allah'tan korkmayan bizden değildir. İnsanı sevmeyen, merhamet
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم Beati pači ولا hrči, تتبعوا konjam fili dei. וביכון עבדי שלמה דבנה ונתתם שלום בארץ ושבתם Jerani Pautjun Unomerun, Vasen sie Anum, as du so Wortiner wie gewünscht.